Здравейте всички! Колко много малки и големи герои има тук днес. Настанете се удобно, защото предстои да видите една невероятна, но истинска рождествена приказка. Започваме! Това ще кажа на тати. Това ще си го искам от мама. За това ще пиша писмо на дядо Коледа. Я да видим за този подарък. Бабо, какво ще кажеш да кандидатстваш за тази позиция като най-главен спонсор на този подарък? Здравей, мило дете! Виждам, че и теб са те завладели предстоящите коледни празници. Всички са в трескава подготовка. Украсяват домовете си, улиците, площадите, от всякъде грейват елхи, блещукат светлинки и висят причудливи гирлянди. И всички се втурват да пазаруват и да купуват подаръци. Много подаръци. И всички чакат дядо Коледа като най-важен гост. Но, знаеш ли, много малко са хората, които знаят истинската причина и истинския смисъл на този празник. И защо посред люта зима... Кълбото ми къде отиде? И защо посред люта зима имаме толкова светъл празник? Ама, бабо, не е ли ясно какво празнуваме? Украсяваме елхата, слагаме трапезата и най-важното, получаваме подаръци. И както мъдрия Мечопух е казал, колкото повече, толкова повече. Мило дете, когато бях малка, колкото теб, не че си много малка, но аз мислех по същия начин като теб. И една вечер зададох същия въпрос на моята мила баба. И тя на топло край камината, в една малка стая, ми разказа една невероятна история за най-скъпият подарък на света. И сега, за да се наредя след малцината, които знаят истинската история за този празник, аз ще ти я разкажа. Чакай малко. Аз бързам. Имам среща в мола. Нямам време за твоите истории. Спокойно, мило дете. Няма да съжаляваш. Само да я намеря. Коя беше? Мисля, че беше тази. Точно така. Започвам. Можеш да се настаниш. Това се случило много, много отдавна. Преди малко повече от 2000 години. Чувам стъпки, някой идва. Йосифе, докъсно ли ще работиш? Да, Мария. До сряда трябва да довърша поръчката за мебелите. Разбирам. Дойдох да ти пожелая лека нощ и ако искаш да ти направя нещо за хапване преди това. Да. От толкова много работа не успях да хапна нищо днес. А пък твоите госби са толкова вкусни. Благодаря ти. Хайде, аз ще те изпратя. Хайде. Къде сложих? Здравей, Мария.
Кой си ти? Аз съм ангел и името ми е Гаврил. Бог ме изпрати при теб, за да ти кажа, че ще роди син, който ще нарече Исус. Как ще стане това? Та ние с Йосиф сме сгодени отскоро, а сватбата ни е чак на края на лятото. Бъди спокойна, Мария. Святият Дух ще дойде върху теб и за това детето, което родиш, ще бъде специално и ще се нарече Синът на Бог. Аз обичам Бог и ще се радвам да се случи така, както казваш. С Богом, Мария! Леле, какво невероятно преживяване! Трябва бързо да разкажа на Йосиф. Така, Мария разказа на Йосиф за необичайната среща, която имаше с ангела. Йосиф много се зарадва, тъй като ангелът беше посетил и него. Вече имам идея как ще го кръстим. Ще го кръстим на баща ми Яков. Защо да не го наречем Соломон? Нагалено ще му казваме Мони. Не. Защо? Не ми звучи добре. Как? Да пробваме с Давид. Сетих се. Ангелът, който ме посети, каза да кръстим детето Исус. Нали знаеш колко е важно как се отнасяме към децата си и как ги наричаме? А Исус означава Спасител. Права си. Но също така можем да го наричаме и Емануил, което означава Бог е винаги с нас, защото ни обича. Да, чудесно. Да. И двамата бяха много развълнувани, защото представяш ли си, скъпо дете, на тях им предстоеше да се грижат за самия Божи син. По това време Римската империя се управляваше от император, който се казваше Август. Като месец Август. Да, и той заповяда да се преброят всички хора, които живеят в империята. И затова всеки човек трябваше да отиде до града, в който е роден, за да се запише. И нека видим какво се случва по-нататък в тази невероятна рождествена приказка. Йосифе, трябва ли да вървим чак до Витлеем? Пътя до там е цяла седмица, а бебето скоро ще се роди. Да, над 100 км са до Витлеем. Пътят е дълъг и опасен, но аз вярвам, че Бог ще бъде с нас и Той ще ни пази. Така е, Да скъпи. вървим. Хайде. Какво е това? Охо! Та това е звезда. Толкова ярка, толкова блестяща, толкова голяма. О, та това е звездата. Трябва бързо да кажа на моите колеги. И така, мъдреците видяха звездата в небето. Тя беше голяма и ярка, несравнима с никоя друга звезда, която бяха наблюдавали досега. Разпънаха едни огромни карти и откриха, че това е много, много специална звезда. Нейната поява показваше, че съвсем скоро ще се роди царски син. Мъдреците решиха да предприемат дълго пътуване и да тръгнат по следите на звездата. Бяха любопитни къде ще ги отведе тя, а искаха да бъдат едни от първите, които да видят и да се поклонят на новия цар. Подготвиха и взеха със себе си специални дарове. А бабо, какво се случи с Йосиф и Мария? Те пътуваха към древната земя Палестина и малкото градче Витлеем, чието прашни улички бяха изпълнени с хора. Всеки беше забързан в своето ежедневие. Неусетно над градчето се спусна звездна нощ. Абсолютно всички хора си намериха подслон за през нощта. Навън цареше тъмнина и тишина. Неочаквано
по криволичещият прашен път от север се зададоха закъснели пътници. След дълго и много изморително пътуване Йосиф и Мария най-накрая пристигнаха във Витлеем. За съжаление обаче, всички хотели и места за нощувка вече бяха заети. Йосифе, какво ти казаха в този хотел? Съжалявам, скъпа. Управителят каза, че всички стаи са заети. Представяш ли си? Дублирали им се резервациите и се наложило да настанят хора в пералното помещение, в ресторанта. Че дори имало някой човек и в кухнята. Щеше да е хубаво и ние да сме в кухнята. Вече взех да огладнявам. Да. Но нека да проверя и на тази улица. Провери, Изчакай. скъпи. Хайде. Здравейте. Ехо. Не чукайте на вратата ми! Вече няма място за вас. Вървете си по пътя. Сега нямам време да се занимавам с вас. Имам важни гости, които празнуват голям за тях празник. Нямам място. Елате утре. И аз нямам място. Ако бяхте дошли вчера... Не мога да ви приема. Попитайте другаде. О, вие дори няма да можете да си платите нощувката. Махайте се! Не безпокойте съня на мои стопани! Шептяха каменните домове и заключваха вратите си пред младото семейство. Оле, бабо, тези хора наистина са имали каменни сърца, щом една врата не се отвори за тях. Йосифе, толкова се надявах поне тук да се намери местенце и за нас. В същия този среднощен час към Бога се издигна една молитва. Произнесе я една пещера, намираща се на юг от града. Тя нямаше знатни обитатели, беше просто една обикновена пещера, превърната в обор, в който овчарите зимуваха със стадата си. Отче Небесен, смили се над мен, защото нямам с какво да се похваля пред Теб, но очаквам Твоята милост. Дай ми да видя мощта Ти, да усетя любовта Ти, да ме изпълни Твоята радост и да се възхитя на славата Ти. Ела Всевишни, очисти ме, направи. Надявах се да не се стигне до там, но единственият ни вариант е една изоставена пещера в края на града. Ами, да вървим тогава. Времето е доста студено вече и бебето скоро ще се роди. Още малко, скъпа, и ще си починеш. Да. Явиш, пещерата се е стоплила от дъха на животните, а пък сеното е прясно и мекичко. Ах, че уютно. Най-накрая Йосиф и Мария бяха намерили място, където да се подслонят и пренощуват. По-късно през същата нощ Мария роди бебето, което нарече Исус. Тя го пови и много внимателно го сложи в ясла пълна със сено. А някъде в далечината овчари спокойно пазеха стадата си, когато изведнъж пред тях се появиха ангели, които запяха. Ангели пеят, слава в небето, носят надежда
Бог с нас. Ти да видиш колко много овчари сме изпреварили. Вие видяхте ли какво се случи току-що? Леле, такова нещо никога не бях преживял. Тук някъде между вас ли е бебето, което се родило? Защото ние с моите приятели тък му насядахме до овцете да се топлим и изведнъж като грее на една светлина и така ни заслепи и се появи един ангел и ни каза: не се страхувайте! Нося ви добри новини! Детето, което Бог обеща, Спасител на света, се роди тази вечер. Отиваме с моите попратим да го намерим. Ще дойдете ли с нас? Да! Хайде, останете със здраве! Интересно, много интересно. Ангелът не каза на овчарите в коя точно пещера се е родил Исус. И сега ще има да го търсят цяла нощ, освен ако вие не им помогнете и не им покажете посоката. Искате ли силно да извикаме: овчарю, натам е посоката? Ще ми помогнете ли? Хайде всички заедно. Едно... Браво! Чудесно! Чудесно! Благодарение на вашата помощ, овчарите намериха пещерата. Разказаха на Йосиф и Мария всичко, което ангелите им бяха казали. Това бебе е небесният цар, който чакаме толкова дълго. Освен Исус, неговото име е Емануил, което означава Бог е винаги с нас, защото ни обича. Здравейте! Как се радвам, че ви открих. С моите колеги последвахме звездата, която ни доведе до вас. О, какво чудо! То не бил само един цар. Така като гледам, тук има доста царе и царици. И всички изглеждате толкова прекрасни. Когато отворихме старите карти и книги, за да разберем каква точно е звездата, която изгря на небосвода, открихме, че тя показва раждането на Божия син. Донесохме му много подаръци. Също така разбрахме, че той ще се казва и Емануил, което всъщност означава съвсем забравих. Мъдрецо, ние ще ти помогнем. Ето, децата знаят. Хайде всички заедно да кажем: Бог с нас, защото ни обича. Браво! Знаят децата, да. Точно така беше. Бог е винаги с нас, защото ни обича. Благодаря ви. Аз искам цар Емануил да ме обича и винаги да бъде с мен. Ако искаш Исус, наречен Емануил, да бъде винаги с теб, можеш да го поканеш да бъде твой приятел. Чакай малко. Къде да го поканя? В моята колиба. Тя е доста малка и неприветлива. Не, моето момче. Не в колибата ти, а в сърцето ти. Много е семпло. Можеш да му кажеш: Божий сине, наречен Емануил, каня те да ме обичаш и винаги да бъдеш с мен. Това е. Само това ли? Да, абсолютно. Добре. Божий сине, наречен Емануил, каня те да ме обичаш и винаги да бъдеш с мен. Божий сине, наречен Емануил, каня те да ме обичаш и винаги да бъдеш с мен. Божий сине, наречен Емануил, каним те да ни обичаш и винаги да бъдеш с нашето семейство. Ето детето ми. Пак е Рождество. Всички празнуват, но празникът ни ще бъде безмислен и празен, ако няма отворени сърца, в които да се роди днес Божият син.
Всичките ни подаръци ще са глупави дрънкулки, ако отхвърлим Божият най-скъпоценен дар на Неговата любов и милост. Всичките ни песни ще са напразно изпяти, ако не прозвучат заедно с ангелския хор от небесата, и всичките ни мигащи светлинки ще изгубят своя блясък, ако не блесне в небето сияйната звезда на Рождество. Бабо, искам и аз да поканя Исус в сърцето си. О, чудесно, моето дете! Божий сине, наречен Емануил, канята да ме обичаш и винаги да бъдеш с мен. Така Исус стана първият рождествен подарък. Той беше подарък за мен, той беше подарък за теб, той беше подарък за вас, скъпи деца. Той беше подарък за вашите родители, за вашите баби и дядовци, за вашите учители, съседи, приятели. Той беше подарък за всички хора. Неговият живот носи послание за мир, вяра, надежда и любов за целия свят. Ако и вие искате да поканите Божият син Исус да бъде ваш приятел, може да кажете: Божий сине, наречен Емануил, канете да ме обичаш и винаги да бъдеш с мен. Скъпи приятели, благодарим ви, че днес бяхте с нас. Вярваме, че ще скътате дълбоко в сърчицата си вярата, надеждата, любовта и светлината, които Божият син Исус дойде да ни подари. И не забравяйте: вярвайте като Мария. Бъдете грижовни като Йосиф. Имайте надежда като овчарите. Бъдете търсещи като мъдреците. Споделяйте добрите новини като ангелите. Обичайте като Исус. И слушайте бабите си.